Казвам се Боян Стоянов. Работя като технически изпълнител в лаборатория по електронно-фононни взаимодействия, заедно с Огнян Иванов. Казвам се Димитър Стоянов, професор по физика съм в Института по електроника на БАН и съм ръководител на най-голямата на Балканския полуостров лаборатория по лазерни радари, като основното направление е дистанционно сондиране на атмосферата, а от скоро време и в дистанционно сондиране на термоядрена плазма в най-големия термоядрен реактор в Англия. Ние работим основно по програми на Европейския съюз. Мен лично ми е много приятно да говоря за добрия човек и големия учен българ академик Милко Борисов. Радвам се, че излезе една книга в негова част, книга за него, която го представя много добре като учен и голям ръководител в физиката. Ние трябва да уважаваме нашите учени, дори и тези, които не са вече сред нас. И това е важно не само за нас като физици, но е важно и за целия народ като цяло, нашата история. Казвам се Румен Каканаков, полупроводников физик. Директор съм на Централната лаборатория по приложна физика, която лаборатория на 1 април тази година ще празнува 30 години от създаването си. Отначало тя беше лаборатория по приложна физика. През 1983 година стана Институт по приложна физика, а през 1993 година при големите реформи в Академията тя стана Централна лаборатория по приложна физика, каквато е и сега. Аз съм със заповед номер 1 в тази лаборатория от самото начало и съм изминал цялото развитие от научен сътрудник до директор на лабораторията. Аз съм професор Веселин Страшилов от Физическия факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски. Работя в катедрата по физика на твърдото тяло и микроелектроника, на която ръководител дълго време беше професор Борисов. Да обобщя, аз бих бил много радостен, ако имам увереността, че делото на професор Борисов няма да остане забравено, а ще бъде продължено и развито от нас, неговите ученици и най-вече от тези, които ще ни последват. Казвам се Иван Лалов. Професор съм по физика на електромагнитните явления и физика на кондензираната материя в Физическия факултет на Софийския университет. Софийския университет е единственото място, където съм работил от 1961 година до сега. В периода 1991-1993 бях декан на Физическия факултет. От 1993 до 1999 година бях ректор на Софийският университет. Академик Борисов е голяма фигура в българската физика. Той е учител и строител. Оставил ни значителното си дело и пример на голям човек и патриот.